Здравейте, твичери! Днес съм с Марио Антонов. Той ще ви разясни много за язовир Студена и язовир Пчелина, който се намира до село Лобош. Ще ни обясни от до какво се случва, защото то е много по-наясно от всички, които просто пишат разни работи във Фейсбук. Следи язовира от години и на него от години. Той ще ни разкаже, нали, малко повече детайли за нещата, които се случват, и може да си поговорим и за другите неща, които се случват в България с източването на останалите язовири, пресъхване и така нататък. Язовир Студена, положението в момента е такова, че в язовира има реално 2 милиона кубика вода. По разчети на ВИК, в края на месец март язовира ще бъде с 500 000 кубика вода. Постави се нееднократно въпроса в медиите за това, че рибата, която е наличната в язовира, има опасност да умре. Да, така е. Аз лично като организатор на ЦРО Перник проведох нееднократно няколко срещи с прокуриста на ВИК, господин инженер Каменов, който изяви пълната готовност да активира абсолютно всички държавни институции и да се вземат превантивни мерки за излагането на рибата и съответно преместването и от язовир Студена в язовир Пчелина. Това дали ще се случи или няма да се случи, за сега никой не може да каже. За жалост, хаоса между Министерството на околната среда и водите, регионалното министерство, които всъщност трябва да дадат официалното си разрешение и да сложат подписи, където е необходимо, за да се извърши това. За сега, за да може да спасите вие рибата. За да може ние да спасим рибата, защото, както казах, да не се повтарям, водата намалява драстично и има много голяма вероятност и малкото останала риба, която е във водата, да умре и да замърси. А тя се случи с по-голямото количество риба? Ами през последните 20-30 години язовира се шири масово бракониерство, но обаче въпреки... Обаче от определени хора, защото аз не съм ходил и по принцип се води, че е забранено. Ами в общи линии, който не е пожелал, той не е бракониерство. Така ли? Да, абсолютно. От селата Кладница, Студена, има си местни бракониери, които ловяха през годините рибата масово с мрежи, но въпреки всичко, в малкото останала вода, която е в момента, защото се чуха различни мнения, има, няма риба. Моето мнение е, че има много риба, защото язовира е дълбок, има подводна пещера, която е под водата, скали, дерета, могили, канали, т.е. има рибата естествени укрити, в които да се крие, и моето мнение, пак повтарям, е, че към днешна дата еми, че има много риба, да. Да. И ако падне нивото на водата, както се говори, до 500 000 кубика в края на месец март, тогава нещата наистина излизат извън контрол. Ние, гражданите на Перник, риболовците, въобще всички хора, които са за каузата, за идеята и въобще живеят с проблемите за всичко това, което се случва в страната, се надяваме по най-бързия начин водоснабдяването, което държавата иска да преведе от язовира Бели Искър към Перник, да се случи по-бързо, защото колкото е по-голяма, колкото по-бързо се реагира, толкова е по-голяма възможността и рибата да се спаси, защото се очаква снеготопене, което, въпреки че пак по разчети на ВИК, при наличните обеми в момента, някъде ще влезне в язовира 2 милиона кубика вода, но при положение, че не се взима вода от язовира, е много вероятно рибата, която е наличната, да не се наложи да се премества и да оцелее. А всъщност това е и нашата идея на всички риболовци. Рибата, която си е в язовира, да си остане. Да се изкара тогава, когато е крайно належащо. И пак повтарям, тук институциите трябва да се вземат в ръце и те да предприемат всичките тези действия. А ние просто да помагаме. Добре. Ние на доброволни начала да помогнем за това. Да, да. И аз бих се включил за такова нещо. Добре, а какво стана с това изтравяне? Смисъл, аз събрах от тук там информация, когато правих видеото, обаче ти си наясно, бил си там на терен през цялото време. За язовир Пчелина говорим. За язовир Пчелина, да. Да, за язовир Пчелина екокатастрофата се случи между 5 и 9 септември тази година. Тази година, всъщност 2019 вече. Пораженията, които станаха на язовира, това са някъде от порядъка на между 1,200 тон и 300 кг бяла риба. Знам точните килограми, защото рибата измираше на един от на Подсърненския бряг, така наречен Подсърненския бряг, от билото на Параклиса до стената. Рибата измираше на самия бряг поради недостиг на кислород. Този недостиг на кислород е породен от други фактори, пак държавата
Добре. Замърси реката и така нататък, но да не влизаме в тази тема, защото тая е много, много широка тема. Това е рибата, която измря, плюс хиляди, да не кажа стотици хиляди малки бели рибки и костурчета, укречерен от перка и така. Усилията ви последните години, които направихте вашето сдружение? Ами, усилията, които положихме, не мога да кажа, че сме, че са били на празни, защото по информации бракониери са излагали от язовира на година между 20-25 тона. Да. Да, проблема с екокатастрофата е голям факт, но в никакъв случай не може да кажем, че това кардинално съсипва язовира и екосистемата е убита. Напротив, даже индикациите са тази година да съберем над 15 000 лева за зарибяване и не че само, че ще възстановим измрялата риба, ами ще надградим както като количество, така и като разнообразие. В лицето на господин Станислав Владимиров, който е кмета на град Перник, имаме, това е новия кмет на град Перник, имаме уверението, че с негова помощ ние, доброволците и гражданите, ще се вземат нужните мерки, за да няма такова поголовно замърсяване на река Струма, съответно да не се повтаря тази екокатастрофа от септември 2019. Да, но сега те продължават такива екокатастрофи. Ето вчера видяхме на Марица. За жалост, да. Не само река Марица, река Девенска, река Тополница, да не ги изброявам. Ами, за река Чая се оказва, защото така, до мен достигна информация, че всъщност това е фейк новина, която не отговаря на истината. Не мога да кажа дали е така, но такива слухове се има носят. Има и някакви опити такива, които едва ли не са, дали може да, дали стровят нарочно реки, за да се, за да падне правителство ли, да знам, толкова чести натравяне на реки нон-стоп. Ами... Или просто сега хората почнаха да го гледат това нещо. Ами по-скоро, ако питаш за моето мнение, според мен е просто държавата е впусната на абсолютен автопилот и на никой не му пука за река Марица, река Струма. Между другото, река Струма не е оповестена в медиите, но река Струма в градската и част си стровиха рибата на 23 декември. Тоест, това е преди месец и половина. Да. Това нещо не се отрази в медиите, защото беше непосредствено преди бъдни вечери коледните празници. Аз се алармирах както РИОСВ, те дойдоха на място, между другото съвсем апатично се отнесоха към проблема. Трябваше да се направят замервания на водата, проби да се вземат, но крайна сметка абсолютно нищо не се направи. Измря много голямо количество риба. Пак казвам, много малко хора го знаят, но ето казвам го сега на съслушание. Но пак повтарям, ние сме гражданите държавата, колкото и банално и тривиално да звучи. Ние трябва да сезираме институциите, когато има нещо наредно да сигнализираме и да не оставаме безразлични към всичко случващо. Това не е коректно. Ние както на страницата на Централно рибно-опашната организация не веднъж сме предоставили документи, в които документи ясно показваме, че язовира не е тайник. Даже аз лично съм писал писмо до Министерството на околната среда и водите да ни покажат решение на Министерски съвет от далечната 1974 година, когато е завиряван язовира, да ни покажат такъв документ. Естествено не ми го предоставиха, защото няма. Затова язовира Лобош успя да се спази с този катаклизъм и тази екокатастрофа. Природата си свърши работата, но трябва институциите да се вземат в ръце. И дилемата пред нас, когато стана тази катастрофа, беше дали да се откажем или да продължим. Събрахме се цялото ЦРЛ Перник, всички момчета, коментирахме го и казахме, че задна няма. Напротив, още по-нахъсани, още по-настървени за промяна. За промяна, да. И се надяваме язовира наистина след, в рамките на 2-3 до 4 години да го превърнем в едно райско къче за риболов тук за Западна България. На път сме. Случиха се доста положителни неща, въпреки измирането на рибата, което вече споменах, но то е поправимо и така, индикациите са, че ще се върви в една възходяща посока и ще надграждаме с всяка следваща година. Мислите да има наказани, да има хора, които да понесат отговорността и да се направи този така дългоочакван водопровод, който свързва язовир Бели Искър с водопроносната мрежа на Перник. Нали, ние малко се прехвърляме от тема в тема, да. Студена, язовир Пчелина, но в крайна сметка това са двата язовира, които са значими на територията на Перник. Едните са значими, единия е значим за рибарите, другия за хората, за водоснабдяване и така нататък. Затова правим, нали, паралел между двата. Проблемите са си проблеми и всички трябва да запретнем ръкави и да помагаме кой с който може. Да, еми благодаря, че разясни каква е ситуацията. Радвам се, че гостува в канала на Twitch Fishing. Ще се виждаме и за напред със сигурност, по кампания или за риболов. Да, между другото, само в последни няколко думи. Кампанията за зарибяване на язовир Пчелина стартира в края.
края на месец февруари, ще бъде оповестено навсякъде във Facebook. Моля всички, които имат желание, които вярват в това, че България може да стане едно по-добро място за риболов, да се включат в тази кампания и заедно всички да обединим усилия в крайна сметка и да превърнем язовир Пчелина в не от футайник, а в едно прекрасно място. Пак казвам, това е една капка в морето, която капка в никакъв случай не го омалуважаваме, но продължава да има бяла риба и се надяваме резултатите, които бяха постигнати като риболов на тролинг, шран и така нататък, да не ги изборявам рибите. Същия този успех да се повтори сега през 2020 година за риболовците, че даже да бъде по-добре. Има такива индикации, оставя да ви. Да. Общо взето промяната зависи от самите нас, а не да чакаме някой да промени нещо или да си свърши работа. Точно така. Ние твичерите със сигурност ще ви подкрепим. Ще има още един клип преди зарибяването и надявам се на самото зарибяване може да присъствам. Абсолютно всеки, който пожелае, добре дошъл на самото зарибяване. Добре. Те ще бъдат някои. Да. Чао, това беше от нас и не изяждайте мечтици си. И съхранявайте мечтици си в случай. Чао и от мен.